Украйна. Връщаме се обаче към българската реалност. В деня, в който страната ни честваше 144 години от освобождението си, напрежение, снежни топки и освирквания съпроводиха тържествата и церемонията на връх Шипка. В началото на официалната церемония на площадката под паметника десетки граждани освиркаха председателя на парламента Никола Минчев и премиера Кирил Петков. Ще искра 1860. Хората поискаха и оставката на правителството. Един от охранителите на премиера успя да отклони летяща снежна топка, друга обаче успя да го оцели. Според Кирил Петков, хората, които са били под върха, не са дали живота си, за да има омраза между нас. Това беше част от неговото изказване на фона на напрегнатата обстановка около тържествата. Защо се стигна до напрежение там, където трябваше да има смирение? Анализ сега на вчерашните събития, на войната в Украйна и българската реакция, разбира се, с моите гости Ивайло Нойзи Цветков, той е колега журналист, но и културен антрополог, Сен Григоров журналист и Виктор Димчев продуцент. Здравейте, господа. Добро утро. Господин Григоров, вие може да разказвате като очевидец за тези събития. Бяхте да, там, аз бях Свети там. Никола, паметника на свободата. Какво се случи? Изключително срамни сцени. Наистина изключително срамни сцени. За всички нас, българите, са срамни сцени. Защото аз не мога да си обясня и как българските служби за сигурност допуснаха това нещо. Тези хора, около стотина човека беше най-мощната агитка, те бяха наредени на стълбите. Има един междинен площад между Косницата и най-долната част на, там, на върха на Шипка. Тези хора бяха наредени като на амфитеатър, вееха си руските знамена и там знамената на една тролска партия, които бяха сигурно повече от българските знамена. Подвикваха си, леко скандираха и просто чакаха да дойде официалната делегация с председателя на парламента и с министър-председателя, за да избухне този огромен скандал. И то, защо е скандал? Защото това е български национален празник. Нали? Друга тема, там има дискусии около това, доколко е национален, дали това трябва да е националния празник, да не влизам в тая риторика в момента. Но това нещо можеше да бъде предвидено, всичко можеше да бъде предотвратено. Нямаше абсолютно никакви чекове полицейски, да кажем, а достъпа до горе много лесно може да се ограничи. То е един тесен път. И другото, което ми направи впечатление, че по пътя се движеха сигурно хиляди българи и коли, които се движеха нагоре, но аз не ги видях на самия връх. Това значи, че те някъде са били спрени и останаха само тия 100-150 човека там, които хвърляха снежни топки, можеха да хвърлят реално каквото си поискат и не видях начин да може тая делегация да бъде защитена. Господин Цветков, бяха ли използвани национални паметници и емблеми за политически цели във вчерашния ден? Не, очевидно да. Това, което се случи вчера, не може по никакъв друг начин да бъде окачествено, освен като, как да кажа, путинофилско безобразие би го нарекал аз. Защото в крайна сметка става въпрос, първо става въпрос за националния празник, второ става въпрос за цивилизационен избор. И ние трябва да сме го направили този. Сега не всички могат да го направят, разбира се. Видя се, че група от, аз им викам, когнитивно предизвикани, могат да направят такова нещо и то точно пред костите на загиналите за свободата на България български опълченци и не само и така нататък. Но това е много важно нещо, което трябва да се каже, че ние, правейки този цивилизационен избор, трябва да правим разлика между нещо, което аз наричам Путинландия и Русия. Т.е. между путиновската власт, да я наречем, агресорска и така нататък, която иска да промени очевидно по-съветския ред, и руския народ, особено в просветената му част. Тези културни хора, които добре познаваме с тяхната литература и музика. Господин Димчев, имаше ли някакви индикации, че нещо такова се готви и ще се случи? И защо то не беше предотвратено? Имаше ли варианти то да бъде осуетено още в зародиш?
Провокациите срещу Кирил Петков не започнаха на шипка и не завършиха. Впрочем, вчера в центъра на София той също беше оброган, охулен, ритан. И не мисля, че една служба, дори като не е в състояние да запази един държавник. Щом стандартите са поставени така, ако помните, преди две години нашите политици бяха охулени в една много странна революция, която водеха същите тези хора и същите тези нацепени батки от тази политическа партия, която колегата Григоров спомена, стояха начело на бунта, да или не, аз спомена нарочно, стояха начело на бунта, те един за друг се държаха, опитваха се да изтръгнат личното оръжие на полицаите в центъра на София, хвърляха по тях предмети, опитваха се да ги набият, да ги пребият, по някакъв начин да ги смажат. Тогава това беше готино, беше стилно, беше съвременно, беше в тон или в крак с времето. Но ето минаха година и половина по-късно и онези хора, които се въздигнаха в политиката следствие на тази, на тази интифада, сега в момента страдат от също нещо. Тях започват да ги преследват и аз съм сигурен, че това няма да е последния път, в който да Киро Петков ще бъде... Не можем да сложим знак на равенство между протестите от 20-та година и това, ма, как те ги правиха също вчера, тази партия? Също тази партия прави. Аз бях там като фотограф. Снимал съм ги. Те бяха с фанелките си. Заедно организираха се едни други. Може да са били. И как? Те направиха това нещо. Много други хора. Разбирам, но интифадата, тези батали, които се случиха, ги направиха същите хора. Чакай сега. Това е горе-долу като сравнението, което направи руската леля, там посланичката, че войната в Донецк и в Украина била същата като освободителната война. Абсолютно същото нещо казват. Аз има едно-две неща, които искам да кажа, за да някакси да се опитам да викна здравия разум в българите. Българите са умни хора и ще го разберат. В момента света е жестока сцена. Икономиката е обърната с краката нагоре. Цяла Западна Европа излезе по улиците да протестира в подкрепа на Украина. Цяла Източна Европа е подложена на атаки, информационни, тролски и всякакви подобни. Бежанци, милиони, над милион, отиват в държавите, които представляват тук източния пояс. Румъния, България, Полша. Да, видяхме ги преди малко. И в тая ситуация ние тръгваме да бутаме човека, който кара колата. И казваме, бе, дай сега, какво искаме всъщност? Ние искаме да свалиме това правителство в момента, когато... От вчера, към вчерашна дата в България имаше 7000 бежанци от войната. Утре, други ден, сигурно ще нарастват по няколко хиляди на ден. И това е един процес, който ще продължи много месеци. И кажете ми сега, ние искаме ли в момента да правим избори? Искаме ли да си бутнем в този момент правителството? Кой ще управлява тая криза? Защото това е криза. Тя не зависи от нас и не е предизвикана от българското правителство. За да бъдем абсолютно коректни, трябва да кажем, че и предходни години с друго правителство, друга политическа обстановка, пак сме виждали горе под този паметник емблема, където наистина са косите на много чуждестранни войници, които са се били за свободата на България. Пак български политици са били освирквани. Цвета Караянчева, когато беше председател на парламента, също беше освиркана там. Тоест, вървим ли по една линия от последните години и става ли тя все по, как да кажем, жестоко? По спиралата надолу, според мен, защото това, което видяхме вчера, то влошава това, което ти казваш. Но мен ме вълнува повече. Сега мен като културолог и двата насрещни разказа ме вълнуват в конфликта Руси-Украина. Обаче, навече казах, че трябва всеки да си направи въпросния цивилизационен избор, да бъде по-смирен. Крайна сметка да заложим на нещо по-човечно. Т.е. и да се заеме позиция. Какво имам предвид? Не да си слагаме на Фейсбука жълто сини знаменца, ами по някакъв начин знаков, чрез жестове и така нататък. Ето аз ще дам пример. Оня ден предложих на ръководството на Левски да излезем в неделя в вечното дерби с сини фланелки, жълти гащета и жълти чорапи. В знак на солидарност с народа на Украина. Това би било много, бих го нарекал в някаква степен и красив в тези смутни за времена жест. Не знам дали ще стане, но просто давам пример за това, че трябва да се вземе позиция. Която да се изрази в действие. Правят обаче внимание и дадени детайли около политическото противопоставяне. Президента Румен Радев, който неизменно през последните години присъстваше на тържествата в Шипка, вчера не беше там, за сметка на премиера. Кой спечели, кой загуби и защо Радев не беше там?
Може би Радев, който управлява НСО, е бил добре информиран за това, което предстои и е решил да не сложи собствената си глава под снежните топки, а да изпрати своя бивш министър Кирил Петков. Включително Румен Радев дръпна своя човек Стефан Янев да не се появи там. Той се появи малко по-късно на място, за да обяви, че в някакъв последващ момент, че ни разкаже каква партия в момента строи, кога точно ще обяви и какво точно ще се случи и как точно тази партия ще взаимодейства с онази партия, която не споменаваме и която, припомням, организира протестите през 2020 година. Моля ви се, не го забравяйте това нещо. Тези протести и баталиите край тях бяха организирани от същите тези идиоти, които хвърляха топки срещу министър-председателя по време на панихидата срещу починалите на Шипка вчера. Очевидно не съгласи, изразява господин Григоров. Нека ви чуя. То да. Малко излиза извън границите на здравия разум. Ще ви спрати снимки, за да видите, за да се информирате по-добре. Включително имам снимка с паднал полицейски пистолет, който хората от Възраждане изтръгнаха от полицаи и го хвърлиха на земята. Ти какво казваш сега? Възраждане бутна ГЕРБ и докара на власт Кирил Петков. Еми, това казваш. Казвам, че всички батарии бяха организирани от тази партия. Хубаво, всеки си защитава някакви позиции, но все пак да се движим в някакви... Това са факти, господин Григоров. Аз само да вметна, че мен Путин повече ме притеснява от Възраждане. Ако позволите. То е едно и също. Това са, нали, хората, които бяха вчера и които са същите, които шерваха снимки с опашките от бензиностанциите. Това са хората на плоската земя, това са хората на норвежците, които щяха да ни взимат децата. Това е същата тая група, която е подхранвана по един или друг начин, за да се е винаги разкол в... На в България и аз да се чуда. Да чуем и позицията, именно, която те вчера изпратиха. Не веят чужди флагове, няма членове с двойно гражданство, няма членове чужди граждани, не слагат и чужди флагове в профилите на своите членове в социалните мрежи. Това казах. Как да не слагат? Всичките, като ги погледнеш в интернет, са с руски знамена. Сега то наистина трябва да гледаме и какво става. В един трамвай с един от близките хора на Костадин Костадинов, който каза: аз отивам в Донбас да се бия и да помагам на моите руски другари. И други хора от ръководство на партията също се дават с мен. Това е съвсем нормална практика и това е нещо естествено. Дайте обаче да погледнем и към вътрешно-политическия терен. Ние смеряме на фона на война министър на отбраната и то по един доста така непривичен начин. Първо се дава заявка за професор Тодор Тагарев, в следващия момент се сменя с друг човек, посланника ни в НАТО, Драгомир Заков. Какви са тези сигнали? Как идват те на фона на безспорно тревожната ситуация на европейската карта? Нас ни управлява една несъществуваща коалиция, в която водеща партия е нереализирана партия. Партия, която никога не се опитва да се регистрира. Партията, наречена ПППП, не съществува в правния свят. Тя дори не се опитва да се учреди вече 2 месеца и половина, управлявайки България. Тя е направила една коалиция, събрала още 2 коалиции, добавила една партия на Слави Трифонов и това е сбора, който нас ни управлява в момента. От този сбор едната от частите очевидно защитава интересите на Путин, включително в Народното събрание. Ние виждаме БСП яростно да брани позицията на Путин, включително с своите бивши кадри и с своите лица. Така ли е, господин Григоров? Превръща ли се БСП в проблем за коалицията? Какво дали е така? Нали, очевидно е кой управлява България, очевидно е, нали, че Продължаваме промяната още не е регистрирана като партия, очевидно, в смисъл всичко, което каза той, са очевидни неща. Въпросът е, че всичко това е минало през избори, ние сме гласували за тия хора, знаеше се предварително каква ще е коалицията и не виждам защо сега трябва да се изненадваме. По-скоро трябва да се изненадваме от факта, че срещу правителството се води целенасочена война вече месеци. Тя се води на много фронтове, нали? Тролския фронт е само един от тях. В парламента ГЕРБ и до голяма степен Движението за права и свободи се държат така се едно, че този парламент че трае 40 години, а не 4 години и реално блокират работата по приемането на закони. Това е нормална част от политическата борба. Но моментът е такъв, че аз смятам, че и политическите сили трябва да положат малко повече здрав разум и да започнат да работят така, че да си решиме първо проблемите като държава, па после да се оправяме кой от коя партия и какво що. Политически разум или втвърдяване на тона и дори възможно за нови избори? Аз те разбирам напълно, като насочваш разговор към вътрешната политика, но за разлика от колегите,
Това, за което говорим в момента, ми се струва като на фона на всичко, което се случва в Украина, ми се струва като някаква разправия тип, кой открадна крушката в асансьора или нещо от сорта. Така че аз ще напомня, така ще се разпространя и ще напомня нещо много важно, което ние дори не забелязахме, а именно, да наречем за удобство, сякаш паузата в историята свърши. 75 и повече години в Европа, като изключим югославските, разбира се, без война. От последните 35 години, включително и ние, потребителски императив. И ние не забелязахме в какъв свят живеем и че това не ни се полага априори. И сега ни предстои, според мен, да го научим по трудния начин. И Европа също е виновна. Ще дам само два примера. Европа на практика или западния свят най-общо връчи на Путин, така да се каже, Гондурк ще им връчи Олимпиада и световно първенство по футбол. И ето докъде в крайна сметка се стигна до края на паузата в историята. Не знам... Европа беше прекалено добра ли с Путин? О, разбира се. Разбира се, и той си разигра меката сила по начин, по който той си поиска, включително чрез двете най-големи спортни събития в света. Ако има нещо хубаво в цялата работа, е, че тече разумагьосване на Путинова Русия. И това е нещо много важно. А това случва ли се в България? Защото като говорим за връзките с Русия, и България е много специален случай. Зависими от газа, зависими исторически. Много хора казват, това е големия ни брат. Продължават да изтъкват историческите връзки, които имаме с Русия. Нашите исторически връзки с Русия са силно преекспонирани през политиката. Дали руснаците са добри или не, аз съм напълно съгласен с Нози. Не е наша топик. За нас много по-важно е утре този луд човек, който стои в Москва, да не реши да обстрелва още веднъж някоя електроцентрала атомна и да не се окаже, че не само няма да имаме лято, ами може да се окаже, че трябва да изселваме хората, които живеят в крайбрежието на България. И това може да се случи буквално утре, защото тази нощ този луд човек разпореди неговите хора да атакуват командния център на ядрена електроцентрала с 6 реактора, подобни на тези, които има в Козлодуй. Те не са засегнати, обаче нека да успокояваме и хората. Утре може да са засегнати при следващата атака. Искам да кажа едно изречение за атомната централа, да са спокойни хората и нашите зрители. Атомните централи, тези конкретно в Украина и предполагам всяка друга, имат протокол за защита. При атака автоматично се вадат касетите с ядрено гориво и реакторите се изключват. Тоест, много трудно ще стане, нали, ядрен конфликт. Руснаците просто се опитват да ги оставят без ток. Това е... Господа, за щастие успяхме и с енергийни експерти да така анализираме случващото се там и те успокоиха, че поне на този етап няма никаква заплаха и радиационния фон, каза и Десислава Ризова, която продължава да е в Украина, по никакъв начин не се е променил. Много въпроси останаха неизказани. На мен ми беше много интересно да беседваме тук, да разговаряме и анализираме процесите. Да разчитаме на руската олигархия, че тя ще прави работата с Путин, защото има сметка от това. Да, малко да не взривяват реакторите следващите. Има и такива хипотези. Ще продължим да ги разискваме, така че отправим и сега една официална покана отново да се видим. Най-скоро време, динамиката е голяма, може би ще се родят и нови партии политически. Да мислим умно, рационално и да действаме. С най-голямо уважение към анализа на Нойзи. Хубави послания на финала на този разговор. Да, окей. Да, продължаваме напред, останете с нас.